Здравейте! Как се грижите за вашите любими снимки на Фейсбук? Слагате ли ги в албуми, така че да им е комфортно и да могат добре да се виждат и да са систематизирани? Днес ще говорим за това. Казвам се Весела Първанова и съм треньор по намиране на клиенти от Фейсбук. Моят бизнес проект се казва Маркетинг Муза. И днес ще разгледаме точно това. Как на личния си профил ще е добре да съхранявате вашите снимки, така че и за вас да е удобно и много добре да могат да се виждат от вашите приятели. Какво правим по същия начин, както започваме да си публикуваме снимки? Избираме една или няколко снимки. В случая аз ще избера една, която искам да добавя към съществуващ албум. И след като тя се качи, избирам ето този знак, който е знак за албум. Ако нямате още направени албуми, може да натиснете върху този знак и върху плюсчето, където ви казва, че ще създаде нов албум и вече вие да си създадете нов албум, да си направите едно име на този албум, да добавите описание и други настройки, които ви дава Facebook. Може и също така и поверителността да определите кои хора могат да виждат този албум, като приятели е по подразбиране. Аз в момента имам създаден албум, който искам да използвам. Тази снимка е от една разходка на Витоша и ето го албума за Витоша. Натискам на него и го добавям. И сега давам описанието. Да не забравим и жълтия кантарион. Слагаме една усмивка за разкош и след като публикувам, може да видите как тази публикация се оформя. Ето, тя беше публикувана като снимка, която е добавена към определен албум. И вече нашите приятели, като видят снимката, могат да полюбопитстват и да разберат какъв е този албум, какви други неща съм добавила аз в този албум, какви интересни неща. Ето тук има изгледи, има цветя, има черни връх, още цветя, снега на фон. И това е всъщност мравуняка от хора, който се катери към черни връх. Всичките тези снимки аз съм ги публикувала в този албум и те могат да бъдат разгледани от моите приятели тук. Дори и хората да не отидат да гледат от тази снимка, могат да дойдат и от снимки, от албуми, да дойдат и да разгледат албумите, които съм публикувала. Ето това, например, също е много удобно това, че когато се позиционирам върху определен албум, той започва да му се сменяват снимките и това е доста интересно за хората, които разглеждат. Ето тук може да се види и от това знакче може да се види кой може да вижда този мой албум. В случая това е публично, а може да настроите да са само приятели, освен определени, които искате да не виждат, и само аз, има и още настройки. В случая това е албум, който се вижда от всички. Така че надявам се да ви убедих, че е добре и доста хитро да си слагате снимките не разпиляни, а да си ги групирате в албуми, дори и на личния си профил. На Facebook страниците, които ползваме за бизнес, това е още по-наложително и доста важно за това как хората виждат нас и нашите проекти в Facebook.
От мен Весела Първанова и от моята страница Маркетинг Муза ви пожелавам да сте свежи и да бъдете готови за нови клиенти. До скоро!